Да приемем това и за знак, дано да е добър за България, за българския народ. Времето, в което се отива, е изключително тежко и за нас, българите, и за света като цяло. И определено предизвикателствата, които остават след неговата смърт, са повече от желаното. Да се надяваме, че църквата и народът ще успеят да преминат през тях. Много от хората го нарекоха обеднител. Добре, братко. Такъв беше. Такъв беше и той беше човекът всъщност, който успя окончателно да преодолее всички остатъчни ефекти от братоубийствения разкол в българската църква. Да се надяваме, че това, което той успя да направи за църквата и за нашия народ, ще бъде продължено от неговия наследник и неговите наследници в синода по начин, който да покаже, че те са достойни за делото, което той започне, което той продължи всъщност, защото Българската православна църква, не трябва да забравяме това никога, е една от най-старите в света православна църква. Тя е шестата православна църква, основана е през 870 година и е всъщност шестата патриаршия, основана след създаването още на Христовата църква и формирането ѝ като система по местни църкви след Никейския събор. Това означава, че българските архиереи имат огромна отговорност, на първо място към нас, българите, и на второ място към Православната съборна църква като цяло. Господин Кузнев, трябва ли да има някакво отлагане, може би, на политическия процес, който върви? Да, определено. Определено аз смятам, че най-малкото, което днес може да направи Народно събрание, е да стане с крака и да почете с минута мълчание Божемопочившия патриарх. И смятам, че в днешния ден Народното събрание не трябва да работи. Говоря принципно за връчване на мандат и за връчване на ръка, може би трябва някакво забавяне заради случилото си. Аз смятам, че конкретно в този случай, днес конкретно, Народното събрание не трябва да работи, защото видяхте вчера, че имаше доста разгорещени страсти и със сигурност днес ще продължим по този начин, ако работи. Разбира се, това е решение, което ще вземе мнозинството. Нашето мнение на Възраждане е ясно и категорично какво е. А иначе по отношение на мандата, мандата е просто една процедура, която минава с връчване на една папка и след това процедурата, както знаете, отнема една седмица. Така или иначе живота продължава. Да се надяваме, че хората, които в момента, ако трябва да се върнем пак на църквата, ще трябва да ръководят нейните дела, ще бъдат наистина на висотата на Неофит, защото Неофит не случайно беше избран преди години, помните, когато църквата трябваше да преодолее окончателно раните от разкола. Той ги преодоля, църквата беше обединена и искрено се надявам и вярвам в това, че хората, които в момента са в Светия Синод, ще бъдат на висотата на положението и на висотата на очакването, които ние българите имаме към тях. Благодаря.